Така, точно така! Паса, паса! Давай, давай, давай! Помогни му ли! Браво! Супер! Супер, Силвенка, супер! Супер, браво! Играй! Я! Мите, айде да влизаме, Мите! Пробвай я! Браво! Спокойно! Виж Пепи! Мите, взимаш я! Дай, Митаче, дай Пепи! Силвен, не му се сваляй! Точно така! Имаш, Матей! Сам Матей! Излизай, Вите! Дай ме, Витко! Добре, Мати. Мати, добре. Добре, добре.